Казвам се Ваня Йончев. Особено ми е приятно да бъда тук и да ви представя една тема, която създава у всеки от нас различно усещане. Темата за парфюма ефирно модел на стила ни. Желанието си да ги направят все по-привлекателни, модната и козметична индустрия измислят какво ли не. Още през древността, братите на тези индустрии са измислили парфюма. Благоуханието, което ни прави по-уверени, ароматни, секси и привлекателни. Как избирате вашите парфюми? Какво си представите, когато купувате тази ароматна вода? Вижте класификацията на парфюмите според концентрацията на есенции и ароматни масла. В най-долния край на диапазона, доколкото се отнася концентрацията, е Eau de Cologne. В него тя достига до 7%, разтворена в 60 или 70 градуса алкохол. Туалетната вода. В нея концентрацията на есенции достига до 10%. Туалетната вода и Eau de Cologne са сред най-разпространените форми на ароматите. Те са особено подходящи за лятото, защото освежават в момента на прилагане. Парфюмът. Той достига концентрация над 15%, някога и над 20%. Ето парфюм е по-малко интензивен от концентрирания парфюм, но за това пък е с добра трайност. Също така, неговата цена е малко по-ниска. Парфюмът концентрат. Това е най-скъпата възможна версия на даден аромат. Той е най-вълнуващ, защото преминава през цялата гама на върховите, сърдечните и базовите нотки. Това се дължи на високата концентрация на есенции и ароматни масла, които са около 40% от неговия обем. Само една малка капка е достатъчна за да ми убие желания аромат. Затова и парфюмът се предлага в малка количество и на висока цена. Коко Шанел казва: парфюмът това е невидим, но за това пък незабравим и ненадминат моден аксесуар. Той оповестява за появата на жената или мъжа и продължава да напомня за нея или него, дълго след като си отишли. Тази мисъл е достатъчна да се определят и основните качества към един парфюм, а те са свежест, хармония, излъчване и трайност. Като даден парфюм трябва да издържа минимум 6 часа, защото това е интервалът между две последователни парфюмирания. Всички ние избираме парфюмите си според нашия вкус, според аромата, който ни прилича. За нас любимата миризма е една и не можем да я забъркаме. А всъщност всеки аромат се състои от цели три групи аромати. Това са горните, средните и основните нотки. Горните нотки се усещат веднага след напръскване. Те са изключително важни, тъй като създава първото впечатление от клиента. Средните нотки. Те се усещат малко преди да спрем да усещаме горните нотки. Те са сърцевината на парфюма. Долните нотки. Те са най-тежка и дълбока миризма и започват да се усещат поне 30 минути след парфюмиране. Представянето днес ще се спра главно на мъжките парфюми. А ето и с какво се асоциират едни от най-успешните парфюми на пазара. Азаро, легенда за приключението. Шанел, класа и стил. Диор, неподържаем стил. Фенди, висша класа. Джорджио Армани, най-успешният италиански дизайнер. Хюго Бос, урбанистична еманация. А ето и едни от най-предизвикателните предложения за различните поводи. Спиканата на аромат е Джон Вербейтс Винтич, който е перфектен за романтична вечер. С аромат на дърво е Бърбари Лондон Формен, който е идеален за бизнес събитие и за употреба през деня. С мускусен аромат е Гучи Парфюм Тур, който е перфектен за нощен живот. С настоим чар е Lacoste Elegance. Ако сте запознати с тенденциите и парфюма ви е слабост, то тогава сигурно знаете и кои са най-добрите аромати за лятото на 2011 година. А това са Hugo Boss Aqua Elements. Този оригинален вариант на Hugo Boss Aqua Elements оправдава името си. Водата може и да няма микс, но този аромат определено ще глухае на вода. Слави за свежестта на открито море е Cool Water на Давидов. Успокояващ и дискретен аромат е Живержи Summer for Men. С неустоим аромат е Марк Джейкобс Мен, който е особено подходящ за пролета и лятото. Казват, че този аромат подходява всички жени наоколо. Летните парфюми са особено подходящи, но трябва да знаем и как да ги използваме. Пръскайте кожата на няколко места. Главно там, където пулсира кръвта.
Също така, за да удължите удоволствието от даден аромат, използвате и други продукти от серия там. Не се парфюмирайте преди да излезете на слънце и също така, веднъж отворен даден парфюм трябва да се съхранява при температура от 5 градуса. Вярвам, че с информацията, която ви дадох, съм разбулила вашите страсти и мечти. Когато избирате даден парфюм, бъдете себе си и позволете на другите да видят вашата уникалност, загадъчност и красота. Благодаря ви за вниманието.